Уважаеми се граждани, днес имам честта и удоволствието да ви представя кандидатурата на Коалиция Левицата за град Казанлък, Яница Станчева. Знаете, че президента на Република България Румен Радев насрочи местни избори 2023 година да се проведат на 29 октомври. Тази връзка днес сме се събрали, като за начало смятам да дам думата на госпожа Станчева да направи едно представяне на себе си и нашата програма. Добър ден и от мен. Благодаря за вниманието. Приемам, как да кажа, номинация на Коалиция Левицата за тези избори да бъда кандидатурата за кмет на община Казанлък. Тук е момента да благодаря на моето семейство, на моите приятели и на цялата коалиция, която се обединиха и застанаха, повярваха в мен и решихме заедно да поведем битката за справедливост, за един по-справедлив и развиващ се Казанлък. Това за мен е предизвикателство, но смятам, че в несправедливите времена, в които живеем, е време да кажем не и да спрем до тук. Справедливостта трябва да бъде върната в ръцете на хората и на обикновения човек. Аз съм родена тук и съм израснала в Казанлък. Това е моя град. И смятам, че справедливостта трябва да се върне не само в държавата, но и тук, в населените места. Повече от 20 години работя като журналист и книгоиздател. За мен тази работа не е само професия, а мисия. Защото всеки един малък миг, в който работиш за просветата, за просвещението на народа, на обществото ни, е победа на грамотността, победа на българския език и на българския дух. Така че пък в работата ми като журналист толкова години, винаги първо да уточня и да вметна, че в медията, която работя, е създадена преди повече от 21 години от баща ми. И аз я поех с ангажимента от него да спазвам и екипите, които са се меняли и ще, за в бъдеще ще работят в медията, да спазваме заветите. Неговите и идеята, за която е създадена медията. Тоест обещанието, което сме дали, че в този вестник ще намира глас обикновения човек, обикновения гражданин, и ще отстояваме и ще се борим за справедливи каузи и ще търсим истината. И колкото понякога да има хубаво лице, понякога тя има и не толкова приятно лице, но истината да бъде над всичко. Смятам, че много пъти в работата ни, както и в моята специално като журналист, ние сме били медиатори между властта и обикновения човек. Помагали сме му да решаваме казуси, да се действаме, за да живеем всички в една по-приятна и по-благоприятна среда, а не както в съвременните времена ни се налага твърде умишлено да бъдем разделени, да се мразим. Така че приемам тази номинация и това предизвикателство наистина в продължение на тази работа. Смятам, че времената, в които живеем в момента, справедливостта е нарушена от всякъде. Казанлък е работнически град. Гласа на работника не се чува. Милионите в България и в Казанлък си имат своите инструменти. Инструменти във властта, в институциите,
Работника няма дори глас, а неговия глас е най-голямото оръжие, което се опитват да му вземат. Затова ние сме тук, за да може през нас и обединени заедно с обикновения гражданин и жител на тази община, да поведем една битка за по-справедлив свят, за по-достоен. Българите сме си загубили достоинството и смятам, че трябва да се върне. Както определено работата в сферата на духовността. Духовността е тази, която дава грамотност. Мога да говоря още много дълго на тази тема, защото е близка до сърцето ми, но смятам да акцентирам малко повече върху нещата, върху които ще се опитаме и ще работим с коалиция Левицата тук в Казанлък. В момента ще дам само няколко акценти от работата, която смятаме, че тя има полза и е за хората. Един от акцентите в нашата работа ще бъде чиста храна за нас и нашите деца. Някой ще каже, що е това. Този акцент ще продължим да го разкриваме, какво точно имаме предвид, но тук мога само да вметна, че това ще посочим една добра практика, която не сме открили самите ние, а има община в България, която 9 години, мисля, че беше, работи в тази насока. Идеята е да стартира общински проект чиста земеделска продукция. Като само леко ще вметна, че тази чиста земеделска продукция как ще дойде? Община Казанлък има собствено земеделски земи, които могат да станат обработваеми и продукцията, която ще излиза оттам плодове и зеленчуци, може да стигне до нашите детски градини, до нашите деца. Резултатите са потресаващи. Каква е разликата, когато се налага в детска млечна кухня и детските градини? Този тип хранене на децата с чиста храна, произведена от общинско предприятие, така да го кажа. Ползите за децата са огромни, резултатите са излезли и са от държавните институции. Малко по-далеч във времето ще обясним, сега само ще вметна, че това е добра практика от община Троян. Другото, което е в работата на Общинския съвет, която съм наблюдавала лично аз през годините, мисля, че е крайно време да бъде спряна безпрецедентната продажба на всяка общинска собственост, каквато и да е тя. Мисля, че е време да кажем стига и да помислим във връзка със създаването на общинско предприятие, което да стопанисва всички общински имоти. В това слагам и принадлежността на общината като земи, обработваеми, необработваеми, но това нещо трябва да спре. Когато общинското предприятие спре продажбите, нали, тази собственост влезе в тях и спре продажбите, той почва да отдава под наем, което гарантира приходи в бюджета на общината ежемесечно. Което пък от своя страна водич, когато ти имаш постъпления в общинския бюджет, можеш да провеждаш още по-добра социална политика за хората. Дали било за пенсионери, дали за деца в социалната сфера, оттам могат да дойдат още приходи. Но е крайно време да се спре с продажбите. Не може да продължава така. Примерът, който можем да дадем пак, на който може да стъпим, са по-голямата степен в западните общини, те са най-големите собственици и рентиери, които отдават под наем и вкарват приходи в бюджет. Ние тук поголовно разпродадохме всичко, поголовно. Вече не знам какво точно е останало.
Друг акцент, който възнамеряваме, е наистина в социалната сфера да се поработи, защото уважаеми си граждани, демографския проблем е много голям. Значи, говорим за Казанлък. През 1989 година нашата община е наброявала 80 000 жители. В момента, от последното преброяване, ние сме почти 47. Стопяването е поголовно. Вече става въпрос на време да изчезнат градовете ни, селата ни, да изчезне България. Друг акцент, който сме заложили да работим, е за сигурността на града. Мисля, че в сферата на сигурност тепърва в сложните времена, в които живеем, трябва да се наблегне много повече. В момента работим по няколко програми, които да бъдат реализирани, защото гражданина заслужава да бъде сигурен и спокоен. Не искам да навлизам в дълбочина по темите, тепърва ще се виждаме и ще можем да разгърнем всяка една тема по-отделно и да кажем конкретната ни визия в дълбочина за нещата, защото всичко наистина зависи от нас и от нашето желание да работим. Аз смятам, че Казанлък заслужава наистина много и е крайно време наистина да се спре. Как да кажа, милионите си имат всичко. В момента те царуват във времената, в които живеем. Властта е тяхна. Къде е ролята ни като обикновен човек, обикновен гражданин, който има права да се чуе неговия глас, да каже той как иска да живее, а не да бъдем роби. Защото в момента сме роби на капитала, на неграмотността, на разделението. Аз смятам, че българският народ има дух. Има разум и е интелигентен, за да можем да продължим напред и да ни има, да има какво да оставим на нашите деца. В момента като че ли живеем от, как да кажа, от време, за времето, което сме, а след нас, а нашите деца, а нашите внуци. Мисля, че е крайно време да застанем по-сериозно и да повярваме в нас. Програмата ни е широка и тепърва ще говорим за нея. Но това, което искам да призова моите съграждани, е наистина да гласуват. Защо ли? Защото иначе позволяваме някой друг да определя съдбата ни. На последните предсрочни парламентарни избори, които се водиха на 2 април, ако се не лъжа датата, статистиката показва, че са гласували 38-39% от хората, имащи право на глас в областта. Реципрочни са и данните за Казанлък. Питам аз, 60% от нашите мили съграждани, ако те излезнат да гласуват, ако те гласуват, съдбата е в техни ръце. Пътя на Казанлък, на развитието на Казанлък, на държавата е в техни ръце. И от нас зависи. Другото, което ще се върна към програмата за съвсем кратко още, което ми се иска да кажа, говорейки именно за негласуващите хора, за силата на българския дух, за мен е жизнено необходимо да бъдат създадени общински центрове по родолюбие. Не може с лекота да се изтрива българската история спрямо политически конюнктури. Не може МОН в момента последните неща, които изкарват, да тръгват срещу българския език. Целта на тези общински центрове по родолюбие ще бъде именно това. Има форма, има начини, по които да, как да кажа, да възхвалим
българския дух, българската история, българската литература. Не може езика ни да се подменя така. Едно на ръка са чуждиците, които влизат, но друго на ръка е да целенасочено да работиш към унищожаването на българската идентичност. И аз смятам, че колкото и да се оправдаваме, че това зависи от парламента и така нататък, мисля, че ние като българи, всеки един от нас, без значение дали е журналист, дали е кмет, дали е общински съвет, основната задача трябва да му да е да защитава българската принадлежност. Преди всичко това е България и ние сме българи. Ние ако не защитим идентичността си, няма кой друг. Така че аз много вярвам в каузата, която поемам, че ще успеем да предадем по-справедливо лице на Казанлък, че гласът на работника ще бъде чут и ние ще го налагаме. Ще работим за неговите проблеми. И вярвам, че казанлъчени са интелигентни хора. Казанлък е буден град. Нека да спрем с тиражирането на темата, че това е градеца К или дреми град. Ми не, който и да го е казал, в квито е времена да го е казал. Аз смятам, че Казанлък е интелигентен град. Има будни и умни хора. И те са тук. А в историята, ако трябва да ровим, можем да дадем и примера, че Казанлък никога не е бил дреми град. Едни от първите революционни комитети на Левски, те са създадени именно тук. И мисля, че наистина трябва да се замислим, да вдигнем гордо глава като българи, а ние казанлъчени сме още по-благословени. И сме задължени към историята и паметта. И другото нещо, за което ще работим ние от коалиция Левицата в Казанлък, е за запазване на всички културни паметници от местно национално значение и всички паметници на културата, както и всяка една паметна плоча без значение от какво време е, от каква политическа конюнктура е и така. Ние трябва да си пазим историята такава каквато е, а не каквато ни диктуват да бъде, какво да помним и какво да забравим. Извинявам се. И наистина вярвам, Казанлък е умен град, интелигентен град и не случайно през 1878 година, ако не се лъжа, патриарха на българската литература е казал: не се гаси, той що не гасне. Така че силата е в Казанлък. Трябва да обичаме Казанлък, да се борим с Казанлък, като лайт мотив на кампанията през цялото време ще използвам с Казанлък в сърцето. Ние трябва да обичаме и да се борим за Казанлък. Благодаря ви. Да благодарим на гласа на Казанлък Яница Станчева за нейното слово и представяне. Разбира се, както тя каза, акценти от нашата програма ще бъдат по-подробно разписани и ще ви запознаем с всеки един от тях. Сега искам да дам думата на председателя на политическа партия АБВ, която е част от коалиция Левицата, господин Румен Петков. Заповядайте, господин Петков. Благодаря, Стане. Уважаема Яница, уважаеми казанлъчани. Аз съм много така приятно впечатлен от това, което чухме. И главните мотиви на Левицата да номинира Яница за кандидат кмет на Казанлък са в нейната личност, която гарантира три неща. Първо, община Казанлък стопанин. Община Казанлък двигател на социално-икономическото развитие. Община Казанлък излъчваща бъдеще. Второ, община Казанлък образователното, културното, духовното средище на Централна и Южна България. Защо мисля, че това е изключително важно днес? И съм много щастлив, че Яница му отделя такова съществено място. 19-та година
PISA, една агенция, която в европейски мащаб и в световен мащаб оценява грамотността на населението между 20 и 40 годишна възраст. Оцени 47% от българските граждани като функционално неграмотни. А Казанлък винаги се е гордял с пълно право, че е духовен център, че е център на изобразителното изкуство, център на средище, което е дало на България интелектуалци, научни дейци. И за това издигането на Казанлък до тези висоти, които казанлъчани и България заслужават, като образователен, духовен, културен център, е изключително важен въпрос. Неговото подценяване води до там. 47% функционално неграмотно население. И на трето място човек, гражданин. Самата Яница излъчва без колебание чувство на принадлежност. Тя казва, аз съм родена в Казанлък, тук живея, тук работя, тук ми е всичко. Чувството на принадлежност е нещо, което ние губим като общество. Ние губим чувството за принадлежност към род, към родина, към родно място. Едно от нещата, които са гарантирали България през петвековното турско робство, е именно чувството за принадлежност към рода, към родното място. България се възстановява на 3 март, рождения ден на България, възстановяването на българската държавност и легитимно общество. Но нас ни е запазило, освен Светата православна църква, чувството за принадлежност. И това е изключително предимство на Яница. Казвам предимство, защото съм сигурен, че тя е човек здраво стъпил на казанлъжката земя и не е човек, който би се подвел по такъв тип квалификации. И със съзнанието, че след това, което тя каза, много малко може да се добави човещината. Готовността да дадеш чувството за родолюбие, да се развие. За съжаление, ние вече имаме места, където то ще трябва да покълва. Отношението към историята и гаранцията, че ще запазим нашата история, каквато е. Гаранцията, че няма да допуснем нейното пренаписване. Нейното географиране от гледна точка, както и тя уместно каза на конюнктурата. 1992 година съборихме паметниците на няколко стотин партизани, ятаци, поети антифашисти. Сменихме имената на няколко стотин улици. Съборихме духовността си. От това стана ли живота ни по-добър? Днеска сме потърпевши от същото. Ще сваляме паметника, ще преименуваме болницата, за да видим накрая, че един нагъл мерзавец може да отиде в една болница и да се гаври с медицинския персонал и на другия ден сутринта, казвам го с болка, в една от телевизиите в сутрешния блок той има 17 минути и 3 секунди. В които 17 минути той обяснява колко лоши са нашите здравни работници. Само защото е с определена политическа принадлежност. Този стремеж да имаме чистите и почтенни медии. Медиите, които ни дават възможността на базата на информация да направим своя избор, е нещо велико, от което, за съжаление, 33 години след 89 сме много встрани. Завършвам с нещо, което е страни от темата. Казвам го не защото сме в прес-клуба на БТА. За съжаление, в момента ние имаме 3 медии, които дават обективна информация, въпреки всичко и въпреки всички. На първо място БТА,
юбилея на БТА от преди няколко месеца е нещо, с което трябва да се гордеем. На второ място Националното радио и на трето място с всички оговорки Националната телевизия. Ние не се ли преборим за истината и за справедливостта, с което започна Яница и аз завършвам, всъщност след себе ще оставим това, което сме имали преди да имаме паметника на свободата горе. Благодаря ви. Благодаря на господин Петков. Както виждате, много работа ни чака. Наистина смятам, че нашата програма ще бъде обект на доста сериозен интерес. И с това искам да завърша само днешната пресконференция. Предстои отново да се видим и успех. Аз взимам повод от това, което Станио каза накрая. А един човек, който не обича България. Това не му пречи да е велик общественик на своето време. Уинстън Рандолф, граф Малборо Чърчил, печели изборите 40-те години, като казва: обещавам ви кръв и работа. Кръв не, но ти обещаваме ние от левицата работа. Благодаря много за интереса.